Здравейте, приятели! Сега сме на зоопарк с моя приятел Климент, моя приятел Крис, Анди, Романчо и сега отиваме на Камендел. Я кажи сега, това за какво го правиш? Тук отбелязваш какво? Първи ден от как съм в гората. Загубих си ума. Ето вижте, вече потегляме нагоре към Витоша. Тоест, вече сме в Витоша, отиваме към връхта на Ангел. И така. Yeah. Wait a fucking minute. I'm a big step underground like that. Okay. To say it's never the same. I guess I got used to. They bleed into nightfall. You're not here. Can be true it all. Добре. Стигахме до северното крайбрежие на България. Това е коза, бе. И ето, стигнахме на връх Камендел. Те не позират колко сме готови. Аре, ходи, бе! Това беше великолепния Камендел. Моната мога го крива. Нищо, брат. С синдром на Даун синдром. Kanye, is that you? Is that you? Yes, yes, Yes! Juice, no juice. Yeah, yeah, yeah! Вълци. С раките. Хора, не може да преминем. Музиката не мачва много вайба. Не. Към моята кащурка. Отиваме към Кумчо Вълчо. Хоп, хоп, хоп. Това е ключалката. Кое? Това е ключалката, май. Някой е разбил? Не, бе, това се слага. Хора, навънка е нощ. Я. Ще нощуваме тук на мален пъти към София. Ще трябва да има гота, сори. Аз съм най-отдолу. Аз съм отдолу. Не, аз съм отгоре. Аз съм посилата. Ето сега сме в изоставената болница Малашевци. Леле. Ето гледайте графитите, хора. Сега се качваме на втория етаж, на втората фасада. Ехо, има ли някой?
Ехо! Ехо! Това беше моят приятел Христо, само се базикаше. Хора. Бизнес поза. Сега Климент носи раницата за точно 10 лева. 20 лева за половин час. Тоест добре, 20 лева, обаче после ще я нося за още 10. Тоест не за още, а за 10. 10 лева, половин час от това. Благодаря, че останахте в нашия влог. Я сте малко. Не. Не, за секунда. Взех му парите от радицата и после му ги дадох да ми носи радицата. И как разбра той? Да, става. Хора, това беше нашия влог. Благодаря ви, оставете лайк и се абонирайте. Лайк, комент и subscribe. Вие го се ляка, бе. Айде, спис.